Извънредната епидемична обстановка остава до 30 ноември. Мерките обаче няма да се променят, поне за сега. Подробности след малко. И още в посвета и у нас. Четвърти шпионски скандал между България и Русия само за година. Двама руски дипломати са уличени в шпионаж. Външното ни министерство им даде 72 часа да напуснат страната. Таванът на Подлез във варненския квартал Чайка се сроди рано тази сутрин. Аз минавам всеки ден през тази Подлез. Наистина в ужасно състояние. Деца са се разминали буквално на косъм от смъртта. Има ли промяна в позицията на Северна Македония по темата Гоце Делчев? Гоце Делчев е македонски революционер, но исто така е факт дека Бугарија и бугарите го сметат исто така за бугарски революционер. Еврокомисията представи нови правила за миграцията, с които се надява да намери трайно решение на проблема с бежанците. Европейската комисия е готова да подкрепи България и с финансиране, и с експертиза, ако е необходимо. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. На 23 септември. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Отново шпионска афера. Двама руски дипломати от 2016 година събирали разузнавателна информация за военната техника на армията ни, според прокуратурата. Министерството на външните работи обяви дипломатите за персона нон грата. Руското посолство е уведомено с нота. Двамата имат 72 часа да напуснат страната. Само в рамките на година това е четвърти шпионски скандал между България и Русия. Ето и подробностите. Двама руски дипломати у нас са събирали държавни тайни за армията ни, които предавани на руското военно разузнаване, твърдят от прокуратурата. Иво Никодимов работи по темата. Добър вечер, Иво. Стана ли ясно кои са дипломатите, които гоним заради шпионаж? Добър вечер. Самоличността на двамата дипломати все още не е ясна в подобни случаи. Имената им се разбират на малко по-късен етап, но разбрахме, че става въпрос за двама служители в търговското представителство. От съобщението на прокуратурата пък стана ясно, че разследването е започнало срещу руски граждани за шпионаж. Когато е установено, че уличените имат дипломатически статут, въпреки събраните доказателства, които били достатъчни за повдигане на обвинение спрямо двамата, разследването е прекратено. От съобщението на прокуратурата става ясно още, че двамата дипломати, уличени в шпионаж, са действали у нас в продължение на 4 години. Информацията за шпионската афера е постъпила в българската прокуратура от Държавна агенция национална сигурност и веднага е образувано досъдебно производство. Разследването е установило, че двамата уличени дипломати са осъществявали разузнавателна дейност у нас от 2016 година. Те търсили информация за плановете за модернизация на българската армия и поддръжката на техническата годност на военната техника. Целта им е била да предадат събраната информация, която била държавна и служебна тайна на руското военно разузнаване в Москва. За да се здобият с информацията, която ги интересува, двамата шпиони, които официално се водили на дипломатическа служба, имали контакти и с българи, които от своя страна пък имали достъп до информация, свързана с военно-промишления комплекс на страната, съобщиха от прокуратурата. В определени случаи на българските им сътрудници са обещавани и дори предоставени пари срещу предадена информация. Уведомено е външно министерство. Оттам съобщиха, че двамата дипломати са обявени за персона нон грата. Изпратена е нота в посолството на Руската федерация и е даден срок от 72 часа, за да напуснат страната.
Потърсихме за коментар посолството на Русия, но там все още не са отговорили на запитването ни за поредния шпионски скандал между двете страни. Преди около половин час обаче публикуваха информация на Фейсбук профила си, според която днес пълномощният министър на посолството на Русия в София е бил поканен в външно министерство и му е връчена вербална нота за обявяване на служители на търговското представителство за персона нон грата. От посолството подчертават, че доказателства, потвърждаващи осъществяване на дейност несъвместима с статута им, не са били представени. От посолството казват, че са принудени да констатират, че безоснователното изгонване на двама руски дипломати не отговаря на традиционно конструктивния характер на двустранните отношения и че въпросните служители ще напуснат България в посочения в нотата срок. Руската страна си запазва правото на ответни мерки. Вторият случай в рамките на тази година, при който България гони руски дипломати заради шпионство, стана и една от водещите новини в световните информационни агенции. Иво, благодарим ти, Иво Никодимов, за поредната шпионска афера между София и Москва. И малко предистория назад във времето от Марина сега. На три шпионски скандала станахме свидетели само в рамките на година. На 10 септември 2019 беше повдигнато обвинение за шпионаж срещу лидера на национално движение русофили Николай Малинов. На бившия генерал от КГБ Леонид Решетников беше забранено да влиза у нас за 10 години. Такава забрана получи и руският бизнесмен Константин Малофеев. На 4 ноември в Москва Николай Малинов получи лично от руския президент Владимир Путин орден Дружба. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков коментира, цитирам, че би имало пагубни последици за България, ако Малинов бъде наказан. В края на октомври избухна друг шпионски скандал между България и Русия. На 28 октомври прокуратурата обяви, че има разследване за шпионаж срещу дипломат, заемащ поста първи секретар в посолството на Руската федерация в София. Два дни по-късно украински медии съобщават, че името на изгонения шпионин е Владимир Русяев. На 1 ноември премиерът Борисов разкри, че изгоненият дипломат се опитал да вербува директор на българска служба с достъп до класифицирана информация. В края на януари тази година двама руски дипломати бяха изгонени от страната ни след сигнал на ДАНС, че е направен опит да достигнат до информация, която е държавна тайна. От външното ни министерство съобщиха тогава, че става въпрос за първия секретар в консулския отдел и служител в търговското представителство. Другото от деня за един инцидент от днес, който за щастие се размина без жертви, голяма част от тавана на един от най-използваните подлези във варненския квартал Чайка с рути рано тази сутрин. Минути преди инцидента оттам са минали деца. Съоръжението се използва от ученици в три класа, в три училища, както и от живеещите в квартала. Повече ще ни каже сега Петя Иванова, която е на мястото на инцидента. Добър вечер, Петя. Добър вечер. Подлезът, пред който се намираме, един от най-оживените в Варна. От тук всеки ден преминават десетки ученици от математическата гимназия, основно училище Захари Стоянов, както и от спортното училище. В близост има и няколко детски градини. От тук се минава и за морската градина, както и за делфинариумът. Очевидци ни разказаха рано от тази сутрин, че буквално минута преди да се случи инцидентът, група ученици са излязли от подлеза, бързайки за училище и по чудо не се е случил фатален инцидент. Също така хората тук се притесняват, че по време на ремонта децата няма да вървят до спирката до подлезът на съседната спирка, а ще преминават през булеварда, който е изключително натоварен и това също създава предпоставки за инциденти. Както виждате обаче в момента, подлезът е отворен. Дали така той ще остане по време на ремонта, за сега не се знае. Повече подробности чуйте от следващия репортаж. Около 7 часа сутринта, близо 6 квадратни метра от тавана на подлеза рухнали за секунди. Ако това е станало минута по-рано, щеше да има пострадали деца. Живеещи в квартал Чайка казаха, че са подавали десетки сигнали за лошото състояние на съоръжението. Мерки обаче не са взети. От тук минават много деца, тук има много училища. И преди съм чувала за този район, че подлезите не се поддържат. Аз минавам всеки ден през този подлез. Наистина в ужасно състояние. Няма и плочки, изронени са тук. Сега се надявам, че ще бъде извършен отговорно този ремонт, за да няма някакви инциденти.
Чакащи на спирката до Подлеза недоволстваха от бавната реакция на институциите, тъй като близо 2 часа след инцидента никой не спираше преминаващите през опасното съоръжение, както и пресичащите през булеварда. Хората преминават сега отгоре, което е много опасно. Учениците също няма да тръгнат от предходната спирка или на следващата, за да дойдат. Към обяд полицейски служители спираха пешеходците и ги призоваваха да ползват близките подлези. От община Варна заявиха, че козметичен ремонт на съоръжението е правен преди 5 години. Със заповед на кмета от 2018 състоянието на всички подлези в града се проверява периодично от експерти на районните кметства. От район Приморски заявиха, че това се прави всеки месец. При последния оглед на подлеза, чийто таван се срути, не са установени видими нарушения по тавана, които да подсказват, че има корозирали елементи на декоративният панел. Инцидентът е възникнал на декоративен елемент, който е бил изграден с строежа на подлеза и няма конструктивни функции. И е паднал следствие на корозия на задържащите елементи. През целия ден работници разчистваха отломките в подлеза. Ремонтът му започва от утре. Към COVID-обстановката у нас, извънредната епидемична обстановка е удължена до 30 ноември с решение на правителството. Мотивите? Пандемията от COVID-19 продължава да представлява тежка извънредна ситуация. Към днешна дата заразените у нас са над 19 000 души, починалите са 767. През изминалото денонощие новите случаи са 109 при направени 3049 теста, което означава, че 3,6% от изследваните са положителни. Все повече случаи на коронавирус в училищата в област Благоевград. Сред заразените има както преподаватели, така и ученици. Под карантина вече са 10 паралелки от училища в града. Дистанционно се обучават и по един клас в Разлог и в Кресна. Станислава Христова с подробностите по темата. Добър вечер! Добър вечер! 8 паралелки от професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия в Благоевград от днес се обучават дистанционно, а причината е, че учениците от тези класове са имали контакт с учителки, които са заразени с коронавирус. Днес в училището беше извършена пълна дезинфекция, то остава отворено, като на всички учители са взети проби за коронавирус. Тестовете, какви резултати са показали тестовете, ще стане ясно през следващите 2 дни. А иначе, заради заразени ученици, в една паралелка на природо-математическата гимназия в Благоевград вече децата също се обучават електронно, както и в 8-ми клас на средно училище братя Каназирели в град Разлог. 5 са общо учителите, които са заразени с коронавирус до момента в област Благоевград, и 5-те преподавателки са от Благоевград, 4 са от професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия, а една е начален учител в трето основно училище в града. Още подробности предлагам да видим. Третокласниците от паралелката на заразената учителка в трето училище в Благоевград днес не бяха в класните стаи. Те ще се обучават дистанционно през следващите 2 седмици. Класната им ръководителка не се е чувствала добре и не е идвала на работа от миналата седмица. Тя е със симптоми, липса на обоняние, кашлица и така нататък. За сега от децата никой не е проявил симптоми. Разбрали, че в училището има коронавирус, притеснени родители днес обмисляха да тестват децата си, въпреки че не са от класа на заразената учителка. Аз съм трудостроена и ме е много страх от тия неща, а детето хване ли го вкъщи, веднага се допринася. Според мен би трябвало държавата да поеме тия тестове, защото тя поема осигуровки, поема всичко за учениците, така че би трябвало и тестовете да поеме. РЗИ поема тестовете за коронавирус на учители и ученици в зависимост от продължителността на контакта с заразения след епидемиологично проучване. От Здравната инспекция в Благоевград следят строго за спазване на противоепидемичните мерки във всички училища в областта. Контролът се прави навсякъде, но, както казах, хората са тези, които трябва да спазват и да се самоконтролират сами. Тогава резултатите ще бъдат по-добри. Предстои всички, които са имали близък контакт с заразените учители и ученици от учебните заведения, да се изследват за COVID-19. Засегнатите по някакъв начин от COVID-19 български ученици в момента са едва 1 на 10 000. Това би в предаването още от деня заместник-министърът на образованието Таня Михайлова. Най-много те са в столицата. Ситуацията в момента е в рамките на нормалното, каза още Михайлова. А днес нови случаи на заболели ученици и учители и карантина в класове във Варна, Бургас и Ямбол. Репортаж на Елиана Димитрова и Давид Сукнаров.
Шестима преподаватели от различни училища във Варна са с положителни проби за COVID-19. Класовете под карантина са 14, като децата се обучават дистанционно. В основно училище Стоян Михайловски всички ученици от първи до четвърти клас учат в електронна среда заради двама заразени учители. Единият от тях е преподавал английски на всички деца от началния етап. Опитваме се чрез създадените фейсбук групи, които са затворени и се отнасят само за паралелката, да минимизираме ония възможности, в които родителите да изпадат в стрес от това, че в училището има учители с COVID. Отделни класове под карантина има и в други 4 училища във Варна. В Бургас още 2 класа са под карантина. В 12-ти А на английската езикова гимназия има заразен ученик. Той бил тестван заради един от родителите си. Всички го приеха много спокойно. Всички предварително знаеха какво следва в случай на ученик с доказан положителен тест. Стаята на 12-я е дезинфекцирана и запечатана за 48 часа. Класът е на дистанционно обучение. Шестокласници са под карантина в Бургаското средно училище Добри Чинтулов също заради ученик с COVID-19. Децата не са идвали на училище от понеделник. Те са карантинирани. 27 човека е класа. PCR-тестовете на децата от гимназията по компютърно програмиране, където беше установен първия за Бургас случай, са отрицателни, но те все още няма да се върнат в клас. В Ямбол с коронавируса 4 педагози от 2 училища. С положителни тестове са и 3 ученици, заразени от свои близки. Едното училище е Петко Рачов Славейков, където установихме 3 учителки, положителни на COVID, и във връзка с това са карантинирани 2 първи класа, 1 Г и 1 Б. Двата класа са поставени под карантина за 14 дни и 43-мата ученици вече се обучават дистанционно. В другото училище учителката е била само на първия учебен ден и не е имала занятия на закрито. Според заместник-министър Таня Михайлова, ситуацията в момента в българските училища е в рамките на нормалното и засегнатите от вируса са малко. Процентно трябва да ви кажа, че принципно са 0,001% от общия брой ученици или примерно 1 на 10 000 примерно ученици. Все още не е ясен процентът на заболели, при който едно училище ще бъде затворено, каза още Михайлова. Системата като цяло обаче няма да спре да работи. И още COVID и образование, директорите на училища няма да бъдат глобявани в лично качество, ако ученик е без маска извън класната стая. До подобна санкция може да се стигне единствено при системно неспазване на противоепидемичните мерки. Новината идва след среща в Министерството на образованието. Майя Димитрова с подробностите. След 2 часа разговори, директорите на училище и здравната инспекция се разбраха. Ако ученик не си сложи маската в коридора, директорът няма да бъде глобяван. Напрежение възникна в края на миналата седмица, когато именно това бе обявено пред медии от инспектор от РЗИ. Как така променихте мнението си? Няма никаква промяна в мнението. Това беше извадено малко или много от контекста. Не виждаме абсолютно никакъв проблем, още повече, че от тях чувате, че наистина неразбирателствата са изчистени на 100%. Директорите определиха повода за срещата като недоразумение в комуникацията. Имаше един изключително подзатворен диалог за това, че няма да има санкциониране на директори, които си гледат съвестно и съвсем разумно работата. Това се разбрахме, че един отделен, изваден от контекста случай, не може да бъде причина за някакви наказания. В лично качество директори могат да бъдат глобявани, но при сериозни пропуски при спазване на противоепидемичните мерки. Това само за системни нарушения ще бъдат налагани глоби. Само изключително за системни нарушения и при неспазване на направени от регионални здравни инспекции предписания. Всеки трябва да си носи маската. Когато не желае, то тогава означава, че семейството има такъв анонс към децата. Часове по-рано пред Министерството имаше демонстрация на родители срещу задължителното носене на маски в училище. Според организаторите от Сдружение Българският род, обединен за децата, носенето на маски извън класните стаи е излишно. След края на учебния процес децата отново са всички заедно. Играят, ходят навсякъде заедно, открити и закрити помещения и така нататък. И затова смятаме, че практически носенето на маска в училище, независимо, че е само за 15 минути и само в коридора или само в туалетната, е просто лишено от смисъл. По време на срещата е взето решение 10% от учителите в столицата да бъдат изследвани безплатно за COVID-19.
Предстои да се уточни как и кога ще се случи това. Германският външен министър Хайко Маас е под карантина след положителна проба за COVID на един от охранителите му. Дипломатът не е заразен, но е бил принуден да отмени планирано посещение в Йордания. Нидерландия отбеляза рекорден брой нови случаи за ден, близо 2400. 200 000 пък са вече само починалите в Съединените щати, най-засегнатата страна в света. Хиляди национални флагчета край Вашингтонския монумент почетоха паметта на жертвите на COVID-19 в Съединените щати. Шестима от всеки 10 000 души в страната са починали от патогена. Един от най-високите показатели в развитите страни. Прагът от 200 000 се смяташе за максимален в най-черните прогнози от началото на пандемията, но университетът в Вашингтон вече говори за 378 000 до края на годината с дневен пик до 3 000 през декември. Президентът Тръмп избегна въпрос за 200 000 жертви, а след това обвини Китай. Това е ужасно, но ако не бяхме действали правилно, сега щяхме да имаме 2 милиона, 2,5 или 3 милиона жертви. Това не трябваше да се случва. Китай го позволи, помнете това. Десетина страни в Европа се борят с втора вълна на патогена. Франция затяга мерките за столицата си. Испанските власти в региона на Мадрид искат да наймат спешно 300 лекари от чужбина и допълнително над 220 полицаи за налагане на ограниченията, въведени от няколко дни. Пациенти с коронавирус заемат 10% от всички болнични легла в Испания, но за Мадрид този процент е над 25. Общият брой на хоспитализираните е над 10 600, от тях близо 1400 са в интензивни отделения. Битката срещу вируса не е да ни затворят, а е при първичното здравеопазване. Там можем да се тестваме, така че да изолираме реално заразените. Римското летище Фиумичино започна да прилага тестове на пристигащите от редица райони на Франция, включително Париж. До сега мярката беше задължителна за идващите от Малта, Испания, Гърция и Хърватия. И за протестите у нас трима полицаи са пострадали по време на снощните сблъсъци на площад Народно събрание. От МВР съобщават, че съгласуване на протеста според закона е имало само за района на площад Независимост и зоната пред БНБ. Демонстрантите пък обвиниха полицията, че е действала незаконно, тъй като кордон униформени е блокирал улицата между БАН и старата сграда на парламента, водеща към храм Свети Александър Невски. Напрежението възникна снощи около 22 часа, след като демонстрантите, водени от неформалните организатори на протеста, се опитаха да пробият кордона, преграждащ улица 15 ноември, между БАН и старата сграда на парламента. Как си лягате вечер? Ние сме ви данъкоплатци! Ние ви плащаме заплатите! Господата просто застанаха на пътя и ми блокират пътя към църквата. Аз искам да се помоля. От МВР заявиха, че най-големи групи провокатори с профил и поведение на лица, свързани с ултраси на футболни клубове, замерили полицаите с камъни, пиратки и бутилки пълни с течност. Служител на реда е ранен в главата от хвърлен камък, други двама са получили по-леки наранявания. От втори и трети ред провокатори се опитали да изтласкат напред други протестиращи граждани и така да предизвикат сблъсъци с униформените. МВР работи по установяване на самоличността им. Малко след 23 часа плътен кордон униформени обгради площад Народно събрание, при което протестиращите започнаха да се разотиват. И към днешния протест 77-ми поред в столицата. Спокойна ли е обстановката днес? Ще разберем от Йоана Миланова. Добър вечер, Йоана. Добър вечер. Ден след националния протест, обстановката на триъгълника на властта изглежда спокойна. Преди около час протестиращите блокираха движението в района и мирно отстояват исканията си, които остават без промяна. Днес от отровното трио разпространиха план за България, който се състои от 5 точки. Те са за спиране на кражбите, промяна и борба за справедливост, инвестиция в бъдещето на поколенията, икономически ръст, качество и ефективност на държавните институции. Тази вечер от Правосъдие за всеки се събраха на протест пред Съдебната палата. В протеста с искане за оставката на главния прокурор се включиха и лидера на Да България Христо Иванов, както и представители на БОЕЦ. Според протестиращите, Иван Гешев е погазил конституцията и е показал репресивен стил на управление. Те поискаха и реформа на прокуратурата. Преди броени минути двата протеста се сляха тук на триъгълника на властта, а от Правосъдие за всеки заявиха, че всяка сряда ще се събират на протест пред Съдебната палата в София, както и в други областни градове.
Благодарим ти, Иоана Миланова, за протеста тази вечер. А граждани, които не подкрепят антиправителствените протести, по традиция се събраха тази вечер при пилоните на НДК. Оттам включваме Цанка Николова. Добър вечер. Добър вечер. Протестът тази вечер е под надслов да съхраним единството на нацията. Сборният пункт беше на пилоните на НДК, след това премина на шествие по Витушка, като беше спряно тук на Съдебната палата, за да не се слее с другия протест, който се провеждаше в момента. Както виждате, в момента протестиращите се връщат отново към пилоните на НДК. Иначе на мястото, на което те спряха, пуснаха балони, като символично така освободиха президента Румен Радев от неговия пост. Те настояха за оставката на Румен Радев, заявиха, че не са платени и са се организирали в социалните мрежи, не искат и предсрочни избори. Подписките, които традиционно събират на пилоните, в момента се провеждат онлайн, като до края на тази или началото на другата седмица те ще бъдат внесени в прокуратурата. Информация на Цанка Николова, благодарим ти. Парламентът започва нова процедура за председател на Централната избирателна комисия. Предишният опит да бъде избран кандидат на мястото на подалата оставка Стефка Стоева завърши без успех, защото нямаше направени предложения. В рамките на 7 дни депутатите ще имат възможност да номинират кандидати. Предложения може да направят и неправителствени организации. В началото на пленарния ден от БСП напомниха, че вече е време да се изпълни решението на парламента преди ваканцията и главният прокурор Иван Гешев да даде отчет за работата си пред депутатите. Цвета Караянчева обясни, че е получила писмо от Гешев, в което той заявява, че докладът ще бъде готов след 8 октомври. А премиерът Борисов провери с хеликоптер напредъка по трасето на Балкански поток, придружен от саудитска делегация. Строителството на газопровода е на финален етап. От 1 януари до година трябва да започне да тече газ по 480-километровата тръба. 1 километър тръби от трасето на Балкански поток остава да бъдат заварени, обясни премиера на саудитската делегация. Работят 3000 души от 16 държави, като се строи в срок въпреки пандемията. Виждате какво огромно съоръжение. Където ще може да пренасяме и азерски, и американски, и руски, и втечнен, откъдето и да докарат на терминалите в Александропол. С 20% станахме собствени. С новия газопровод България на практика се превръща в регионален стратегически газоразпределителен център. Ето е подстанция, американски компресор. Разложени. Сега сме горе-долу по средата на България. Проверката продължи по суша с джипа. Е, тук да ги посети президента Радев, да види провалената държава какво прави. Тук са пускат едни интелигентни бутала, които се произвеждат от най-големите холандски компании. И с тези буталаса първо се изчиства газопровода. И поне няма какво да измислят, друго да излъжат. Накрая казаха, че Аркат не е на Саудитска Арабия, е на руска компания. Мога да ви уверя, господин премиер, че аз съм собственик на компанията и тя е изцяло саудитска. Саудитска Арабия подкрепя проекта и собствената си компания, която го строи. Принц Мохамед бин Салман следи отблизо този много впечатляващ проект и оказва голям натиск на министъра на енергетиката и на мен да подкрепяме компанията в работата и по него. Проектът Балкански поток трябва да е готов в идеалния случай най-късно до 1 януари 2021 година. Капацитета на газопровода е до 20 милиарда кубически метра газ годишно. 50 милиона лева за увеличение на заплатите на преподавателите в университетите предвижда правителството в бюджета за до година. Това обещава министър-председателят Бойко Борисов на среща с ръководството на съвета на ректорите. Според ректора на Софийския университет, професор Анастас Герджиков, от поне 30 години това е най-голямото увеличение на заплатите във висшето образование. Зоран Заев очаква първото му официално посещение като премиер на новия кабинет на Северна Македония да бъде в България на 10 и 11 ноември. Тогава София е домакин на среща на върха от Берлинския процес за сътрудничество с Западните Балкани. Зоран Заев очаква да разговаря с българския си колега Бойко Борисов, включително по темата Гоце Делчев. Нашето желание е да се срещнем час по-скоро и да намерим решение на този въпрос, каза премиерът на Северна Македония, който се срещна с новия посланник на Евросъюза в страната Давид Геер.
Историческите личности трябва да са основа за изграждане на по-голямо приятелство и сътрудничество между държавите и народите на България и Северна Македония, каза Зоран Заев. Гоце Делчев е македонски революционер, но исто така е факт дека България и бугарите го сметат исто така за бугарски революционер. Факт е дека имаме наш град, се вика Делчево по Гоце Делчев, има Бугарија Гоце Делчев град, имаме споменици на секаде по Северна Македонија и по Бугарија. Заедно се поклонивме со премиерот Борисов во Благоевград на споменикот на Гоце Делчев, но и заедно се поклонивме на гробот на Гоце Делчев овде во Скопје. Не е добре както за европейското бъдеще на Балканите, така и за цяла Югоизточна Европа историческите моменти да се замитат под килима, посочи Заев. И затоа имаме и договори за добро соседство, пријателство и соработка или преспанскиот договор, за да можеме и во иднина ги решиме овие прашања, но напоменувам, прашања кои што треба да не обединуват, прашања кои што ќе ја спомнат нашата заедничка историја како нешто кое што било светост. Първото неофициално задгранично пътуване на Заев като нов премиер беше миналата седмица в Гърция. В същото време вице-премиерът Красимир Каракачанов коментира за скопски медии, че България ще блокира първата конференция Северна Македония и Европейски съюз, ако двустранната историческа комисия не възобнови работа и не постигне съгласие. Лидерът на ВМРО припомня, че комисията е спряла работа преди 10 месеца. Европейската комисия представи дългоочакваните нови правила за миграцията, с които се надява да намери трайно решение на проблемите с бежанците. Целта е държавите членки солидарно да споделят отговорността за мигрантите в Европейския съюз, но приносът на всяка страна да се определя по-гъвкаво. Европейската комисия е готова да подкрепи България и с финансиране, и с експертиза, ако е необходимо. Това заяви специално за БНТ еврокомисарят по вътрешни работи Илва Йохансон. С нея разговаря кореспондентът ни в Брюксел Десислава Апостолова. Деси, добър вечер. Какъв е новият подход към миграцията? Добър вечер от Брюксел. Баланс между солидарност и отговорност. Така Урсула фон дер Лайен представи новия план за миграцията, който беше представен днес. Всъщност Европейската комисия се опитва да даде ново начало на дебата за миграцията, който, знаете, вече 5 години е ябълката на раздора в Европейския съюз. Пактът за миграция трябваше да бъде представен всъщност следващата седмица, но представенето му беше ускорено заради събитията и пожара в беженския лагер Мори на гръцкия остров Лесбос. Какво точно включват плановете на Брюксел? Вижте в репортажа. Основен момент в новото предложение на Брюксел е въвеждането на ускорена процедура по скрининг на външните граници, която включва идентификация, медицински прегледи, проверка за сигурност и вземане на пръстови отпечатъци от всички, които искат да влязат в Европейския съюз. Предвижда се много по-бързо вземане на решението дали кандидатите имат право на убежище или трябва да бъдат върнати в страната, от която идват. Вторият важен момент е справедливото споделяне на отговорността за мигрантите сред всички държави членки. Еврокомисията предлага гъвкава система на задължителна солидарност. Държавите, които искат да приемат мигранти, ще получават финансова помощ за това. Тези, които не искат, ще трябва да спонсорират връщането в държавите им на онези, които нямат право на убежище. Предложението на комисията се основава на различните географски особености, възможности и избори на страните членки. Но също взема предвид това, че натискът по границите е различен. Резултатът е нов баланс между отговорност и солидарност. Въпросът не е дали страните членки трябва да проявят солидарност и да дадат своя принос, а как да го направят. Новата система включва и подобряване на управлението на външните граници. Пред БНТ еврокомисарът по вътрешните работи Илва Йохансон каза, че ролята на България като външна граница продължава да бъде голяма. Тази седмица имах възможност да обсъдя новите правила за миграцията с вътрешния ви министър Христо Терзийски. Външните граници са много важни, защото ние предлагаме нова процедура за скрининг именно по външните граници. В България вече действат гранични процедури и те ще са част от новото предложение. Европейската комисия е готова да подкрепи България и с финансиране, и с експертиза, ако е необходимо. Но първо предстои решение в съвета за бюджета. Вероятно ще има съкращения за миграцията. Бюджетът не е финализиран и нека видим какво ще стане. За да стане факт, новият пакт трябва да бъде одобрен от Европейския парламент и от държавите членки. Еврокомисията се надява те да приемат необходимите законодателни актове още до края на тази година.
Илва Йохансон каза още пред нас, че промяната в пакта за миграцията е свързана и с реформа на шенгенското пространство. И в този смисъл тя се надява България и Румъния да бъдат подкрепени от останалите държави членки, за да станат членове на Шенген. Днес първия лидер, с когото пък Урсула фон дер Лайен обсъди пакта за миграцията, беше турският президент Ердоган. Да си благодаря ти, да си Слава Апостолова от Брюксел за новия европейски подход към миграцията. Първите два ремонтирани и штурмови самолета Су-25 от 18 години насам пристигнаха в България. След ремонта, направен в авиоремонтния завод в Беларус, штурмоваците са придобили нови бойни способности. Разширен арсенал от боеприпаси, увеличена точност и по-голяма дистанция за поразяване на цели. България сключи договор с Беларус за ремонт и модернизация на 8 Су-25 с краен срок февруари 2021 за 82 милиона лева. След 32 дни в болница, 16 от които в кома, руският опозиционен лидер Алексей Навални беше изписан. Лекарите от германската клиника Шарите са на мнение, че състоянието му е стабилно и той може да продължи възстановяването си у дома. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков приветства изписването на блогъра, но обяви, че руските власти не планират разговори с Навални. Първият път, когато се видях в огледалото след 24 дни в реанимация, 16 от тях в кома. Видях персонаж от Властелина на пръстените и това не беше елф. Бях ужасно разстроен. Мислех, че никога няма да бъда изписан. Но лекарите продължиха да правят своето чудо. Първите думи на Алексей Навални след изписването му. Най-яростният критик на Владимир Путин разказа, че дрехите са му големи. Не може да хваща нищо с лявата ръка. Още не е овладял и писането с химикал. Но и че е оптимист за своето пълно възстановяване. Твърде рано е обаче да се отхвърлят дългосрочните последици за здравето му. Не се съобщава къде ще продължи лечението, но се твърди, че блогърът иска да се върне в Русия. В дните след като излезе от кома, опозиционерът често пишеше в социалните мрежи. Намери време дори да се обясни в любов на съпругата си Юлия, с която докато е бил в кома, трябвало да празнува 20-та годишнина от сватбата си. А на твърденията, че е възможно сам да се отровил, отвърна така. Владимир Путин е казал на френския си колега: Навални може сам да е взел отровата. Хубава версия, заслужаваща най-внимателно проучване. Сварил съм си новичок в кухнята. Тихичко съм отпил от бутилчица в самолета. Изпаднал съм в кома. А преди това съм се уговорил с жената, приятели и колеги, че ако Министерството на здравеопазването настоява да ме откарат в Германия, в никакъв случай да не позволяват това да се случи. Русия настоява Германия и Франция да ѝ предоставят пълната информация около твърденията си, че 44-годишният блогър е отровен с новичок. Кремъл продължава да отрича да е замесен в инцидента с най-големия критик на властта. Беларуският президент Александър Лукашенко положи клетва за шести мандат на тайна церемония, проведена без предварително съобщение. На събитието в Двореца на независимостта в Минск присъстваха няколко стотин души от висши кръгове на управлението. Опозицията нарече събитието, цитирам, събрание на кръци. На президентските избори на 9 август Лукашенко спечели с резултат от над 80%. Вотът беше последван от антиправителствени протести, които продължават и досега. Важна тема за пари. Софиянци имат още само седмица, за да обжалват изравнителните сметки за парно. Това съобщиха от столичната топлофикация. Според сдружението на топлофикационните дружества, обаче, фактурите били верни. Още за проблемите от Николай Минков. Добър вечер. Около 1000 са жалбите срещу изравнителните сметки, подадени в топлофикация София. Други 110 са депозирани в КЕВР и около 300 при омбудсмана. В тях се твърди, че изчисленията са сгрешени, след като вместо да върнат пари на бодатите заради поевтиняването на газа с 40% и с 11% на парното минали отоплителен сезон, потребителите сега трябва да доплащат. Столичани все още имат време да оспорят изравнителните сметки. Удължихме срока за жалбите до 30 септември, така че всеки един наш потребител, който се съмнява в коректността на своята сметка или на изчисленията, би могъл да се обърне към нас. Гарантирали сме, че всяка една жалба, всеки един сигнал ще бъде разгледан и съответно ще получа отговор. Според Асоциацията на топлофикациите, изравнителните фактури били верни. Връщането на пари за преден период и изравнителната сметка на практика не са директно свързани една с друга. Те просто трябва да излезат в един същи момент. Ако изравнителната му сметка по презумпция е висока, т.е. плащава по-малко отколкото е потребявал, тогава може да се получи, че наистина има да дава пари, тъй като заради
цените с задна дата има да взима по-малко. Всички столичани, които пък са надвнесли пари през годината, ще могат да получат обратно разликата на касите в клиентските центрове на дружеството. От активни потребители предложиха топлофикационната услуга да се либерализира, за да няма съмнение в сметките. Това може да стане, според нас, най-добре, ако се въведе пазар на топлинната енергия. Звучи доста странно как е възможно, след като имате един ТЕЦ, който е монопол. Само, че дори сега в закона имаме възможност търговци на топлинна енергия да купуват от топлоцентралата и след това да продават на крайните клиенти. Само парламентът обаче може да реши дали да освободи и пазара на топлинна енергия. И още пари. Защо точно сега изтеглихме новия държавен заем от 5 милиарда лева? Това е една от темите в предаването Бизнес БГ тази вечер. Какво още ще видим? Ще ни каже Илина Бисарова. Здравей! Добър вечер. По темата за дълга и дефицита в навечерието на новата бюджетна процедура за до година, коментар на бившия финансов министър Христина Вучева. Загубите за банките по време на COVID и означава ли това, че ни очаква ръст на лихвите по кредитите? Разговор с изпълнителния директор на една от банките в България и една изключително така любопитна дискусия и репортаж за и с една от най-разпространените апликации за разговори у нас. Близо 70% повече сме контактували чрез видеообаждания през пролета по време на пандемията. Какво още търсят потребителите? Започваме веднага след новините. Благодарим ти, Илина. Панагюрското злато се върна в дома си. Оригиналът на съкровището, който се пази в Националния исторически музей, беше пренесен днес с полицейски конвой до музея в Панагюрище. Там ювелирната колекция от 9 съда ще остане един месец. Преди 71 години при изкопни работи край града, тримата братя Дейкови попадат случайно на най-ценната находка, датирана от преди 24 века. От 2012 до сега всяка година за един месец в Панагюрище се връща златното съкровище. Тази година заради пандемията идването му се забави, но днес отново е изложено в специалната зала Трезор. То е пред нас, за да покаже каква култура е творена тук на Балканите и чии наследници се явяваме ние. Това е наистина уникално произведение на ювелирното изкуство. Много е красиво, освен културно-историческата, разбира се, има емоционална стойност за панагюрци. Усещането, когато се докоснеш до античните артефакти, винаги едно и също, респект и очарование. За да видят оригинала, още от рано сутринта пред музея дойдоха Мирослав и Паула от Монтана. Панагюрище е първата спирка от сватбеното им пътешествие. Обикаляме доста такива места в страната с историческа стойност за нас и решихме да го видим. Вълненията са големи, тъй като това е голяма национална гордост, така че очакваме да го видим с нетърпение. В Панагюрище оригиналът на съкровището ще остане до 2 ноември. Раздадоха наградите на фестивала Master of Art за първи път в 5-годишната история на фестивала за документални филми за изкуство. Един филм е награден с 3 награди. Това е документалната история за майстора на киното Милош Форман, на режисьор на Коса, Полет над куковиче гнездо и Амадеус. Чешко-френската продукция «Форман срещу Форман» с режисьори Хелена Држештикова и Якоб Хейна е големият победител. Спечели голямата награда «Мастера Фарта Урубис», приз на публиката, както и в категория «Театър и кино». Заради необичайната COVID ситуация, наградените режисьори изпратиха специални видеопослания. Ние сме много приятно изненадани, че толкова много зрители дойдоха на живото издание, така да го кажем, сега през септември. Разбира се, заслуга за това имат и прекрасните открити сцени, на които бяхме. И се получи наистина тази смела стъпка, първо да имаме онлайн издание, а после да бъдем и първият голям фестивал, който да стартира в пост-ковид периода. Младежкото жури избра филма «Изчезването на моята майка» за актрисата и модел Бенедета Бързини. За най-добър български филм за изкуство е отличен високо на режисьора Николай Василев. Специалната награда на журито отида при Паладио, първият архитект звезда. ЦСКА в третия кръг на Лига Европа. Акцент в спортните новини тази вечер. Илиян Ненев е в студиото. Здравей! Добър вечер! Като равни определи шансовете на ЦСКА с Б36 от Фарьорските острови, треньора на български отбор Стамен Белчев. Повече подробности за тази новина в спортната емисия след малко. Благодарим ти! Спортът започва веднага след прогнозите за времето с Ева Кикерезова.
Накрая към новината, с която започнахме. Двамата руски дипломати, изгонени от страната, са Сергей Николашин и Вадим Биков. Научи и посвета и у нас от свои източници. Те имат 72 часа да напуснат страната ни. Те са заподозрени за шпионаж в български военни заводи. Още подробности очаквайте в късната ни емисия. Началото е в 23. Още новини ще намерите в сайта ни bntnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвета и у нас. Хубава вечер от нас!